Добър ден, господин Иванов. Спас Иванов от Sentio България. Разбира се, ще ви попитам и защо Microsoft предпочете да отиде в Гърция, а не в меката на IT специалистите България. Но първо, това решение на Европейския съд, който е против масовото предоставяне на трафични данни от телекомите на държавните органи. Разбира се, най-важното е на репресивните органи. Добър вечер, най-напред. В интерес на истината, Европейски съюз остава една от малкото последователни либерални демокрации, която държи на това, което вече е приел като законодателство. Само да припомня, че през 2016 година беше прият регламент за защита на лични данни, наречен още известен още като GDPR. Всъщност това е последствие от прилагането му. Последствие беше намерен начин да бъде прокарана и така наречената e-privacy директива, което всъщност е пряк резултат от това съдебно решение за относно телекомите и трафичните данни за нейното нарушаване, тъй като идеята там е много простичка, че всъщност данните трябва да се събират само във връзка с предоставяне на услугата и с нищо друго. В случая, в който данните се събират, за да бъдат предоставени на властите, особено в такъв обем, количество и качество, както каза и предния събеседник, предоставяне на властите, те вече могат да служат за куп други неща, но, нали, включително и за полезни цели, разбира се, но противоречат изцяло на регулациите, които Европа е приела. И нека само да дам един елементарен пример, за да разберат хората за какво иде реч, докъде могат да стигнат всъщност тези данни, колко дълбоко могат да влезат в личното си пространство и защо беше заведено делото. Знаете много добре, че в Европа набраха скорост така наречените приложения, които всъщност имат за цел да предпазят контактите ни с заразени с COVID-19. Това беше пряката причина да бъде въведено толкова масово следене, които използват Bluetooth технология, където засичат 10 до 20 метра всъщност всички останали телефони, които са с подобно приложение инсталирано, без никой да прави никаква итерация с неговото устройство. Всъщност мога да бъде съставена изключително точна карта. Освен това, къде се движите, с кои хора се срещате, колко време си говорите, по кое време, на кое място, на коя височина, включително всички места, на които сте заедно и след обичайните часове, включително когато сте в къщи сами, в хотелска стая и така нататък, което е, нали, защитниците на правото в Европейския съюз нареха тези данни, събирането на тези данни непропорционални спрямо заплахата. И всъщност това беше причината за веждане на делото и изключително бързото решение на Европейския съд да се произнесе в полза на тези ищци и в крайна сметка такива събирането на тези данни се окаже в един момент незаконно, което разочарова много власти, включително тези в Великобритания, Франция и Белгия, тъй като те най-така... В България, защото нека да кажем, че на пожар беше прието по време на началото на COVID-пандемията в България. Пак така, с благородната цел за последяването на контактите на заразени лица, да може постфактум някой съдия да даде разрешение и това действа все още в България. Това е абсолютно така. В България разликата е, има една минимална разлика всъщност. В Великобритания, Франция и Белгия държавите употребиха колосално количество инвестиции, направиха колосално количество инвестиции относно центрове за обработка на големи масиви от данни. Включително инвестираха в технологии като изкуствен интелект и машин лърнинг и така нататък, с които да обработват тези всички данни и да ги произведат в някакъв резултат, който може да послужи евентуално на режим, на правозащитни органи и така нататък. В България просто събираме данните, нищо повече. Не прилагаме спрямо тях тези модерни технологии. Резултата от това, разбира се, може да бъде доведе до конкретно лице да бъде преследвано, но в такъв мащаб, с такава лекота, каквато ги обработват тези държави, при нас това е абсолютно невъзможно да се говори, тъй като нито имаме инфраструктурата, нито хората, нито технологиите това да го направим. Накрая, вашия коментар, да, защо Microsoft предпочете Гърция пред България, защото имаше тази болезнена тема, защо Volkswagen отива в Турция, не в България, сега със сигурност Microsoft е в Гърция. Причините са няколко. Откато започнете чисто икономически и административни, свързвате с човешкия потенциал, който имат в Microsoft в Гърция и в България. Най-напред икономическите са, че всъщност две трети от гръцките банки, които са всъщност собственици и знаете много добре и на българските банки в голяма степен, всъщност са едни от най-големите клиенти на Microsoft и техните облачни услуги в Югоизточна Европа. Тоест отиването при тях, близо до клиентите, осигурявайки им една качествена услуга, бетонира позицията на Microsoft за следващите десетилетия, поне. Което гарантира, че тези инвестиции от милиард долара, която е предвидена, мисля, че доста бързо ще бъде наваксана. Да го кажем по този начин. Второто, което е много малките административни пречки, които гръцкото правителство
предложи пред Microsoft изграждане на тези центрове. В Гърция в крайна сметка електронното управление, електронното правителство и бюрократичните спънки са много по-напреднали, да го кажем, от България. Така че улеснението, което се дадаха всъщност за бизнеса на Microsoft в Гърция, няма нищо общо с това, което ще получат тук. Или поне до сега нашата държава не е демонстрирала такива способности. И трето нещо всъщност е, че Гърция все пак е доста по-голям пазар. Гърция от години инвестира, от 2015 година има стратегия за това как да образова младите си хора в киберкултура. Има включително проект с Microsoft, който беше обсъждан в пълна конфиденциалност, но сега се разкри покрай разкриването на сделката, че Microsoft се е наел да обучи на киберкултура над 150 000 души от гръцката държавна администрация, за която ще получи също пари. Те са отделни от тази инвестиция, която прави. Така че виждате, че нещата са свързани много, много тясно. Докато просто Гърция отново е погледнала по-широко на тази инициатива и е привлекла Microsoft с редица мерки, които всъщност облегчават идването им там, правят достъпа до пазара лесен и в крайна сметка те ще извадят от економиката на Гърция повече пари, отколкото ще вкарат в крайна сметка. Но от друга страна престижа и оформянето на Гърция като дестинация за IT инвестиции от тук нататък вече го чака малко по-безоблачно бъдеще, за разлика от ситуацията както беше преди това, защото никой не свързваше Гърция с IT. Гърция са бегло острови, море, вино, риба и така нататък. А вече и IT, но няма АЕЦ. Много благодаря. Спас Иванов.